76-то издание на кинофестивала в Кан официално е открит. 21 филма се съревновават за престижното отличие, кои имат най-големи шансове. Разговаряме сега с Жана Караиванова, актриса, продуцент и бивш директор на Националния филмов център. Здравейте! Здравейте! На фона на политическите филми, които гледаме от няколко дни, сега ще си говорим за реалното кино. Заминавате за Кан утре, ми казахте. Да. С каква цел? Аз посещавам Кан вече, може би, 15 години всяка година, защото това работя. И като продуцент, и като фестивален директор, когато правих фестивали и в Нью-Йорк, и в София. Въобще работата ми е свързана с кино и този фестивал е задължителен, защото там се случват всички най-важни срещи, там се случват всички най-важни сделки. Казахте ми, че отивате за конкретни разговори. Да, аз имам срещи с едни от най-големите компании в света, които имат интерес да инвестират в България. Някои от тях вече инвестираха в България. Схемата за насърчаване на инвеститорите, която въведохме 21-а година, така наречените стимули за кинопроизводство, се сработва много добре. Интересът към България е огромен. В киноиндустрията, за разлика от другите инвестиции. Ами, да, аз мога да отговарям за киноиндустрията само. Добре, какви приходи очакваме от кино, например, от тези инвестиции? Ами те там варират много нещата, както варират и бюджетите на филмите. Примерно, ако дойде филм да снима в България, който има бюджет от 100 милиона евро или долара, това е и реципрочната инвестиция. Ако дойде филм с 5 милиона евро, съответно. Но проблема не е в това, че хората искат да си харчат парите и в България. Не само в България, но и в България. Проблема е, че схемата за стимули, заради която те идват сега, която най-сетне последни въведохме 21-а година, все още не успява да се сработи и това, въпреки че те са от нас много толерантно, изчакват, разбират първите стъпки на въвеждането и че може да струдни, но създава големи напрежения. Аз даже донесох двете много хубави книжки на филмовия център за българското участие в Кан и в тази последната страница съвсем резонно има реклама на нашия Cash Rebate, но до момента са инвестирани от продукции заснети в България около 100 милиона лева, а все още никой не е взел една стотинка от тези. 100 милиона са влезли в страната? Да. За миналата година? Или? Ами от въвеждането на схемата, което беше през март 21 година. 100 милиона са влезли в България? Да. Киното има тази специфика, че когато се правят високобюджетни филми. Това са огромни пари за кратко време, които се изхарчват. Къде са тия пари сега? Тези пари са в държавата, в екипите, в разпределени са по бюджетите на филмите. Общо взето отиват в икономиката на страната. Къде през заплащане на фирми и на екипи, през плащане на данъци, през наем на услуги, през всичките инструменти. А не отиват ли обратно при творците, така че да се създават хубави филми, които да са конкурентни на едни престижни фестивали световни? Те отиват косвено, защото влезли в държавата, по някакъв начин допринасят за това финансиране, което пък държавата осигурява за високо художественото ни кино, където също бюджета е двойно и повече увеличен 21-а година. В момента има като минимум 25 милиона лева в бюджета. Но така, за момента има процедури, които спъват нещата. Надяваме се всеки момент всичко да тръгне. Кое спъва най-много? Те са много нещата, да не навлизаме в тях сега, но общо взето за сега администрацията не успява да задвижи гладко процеса, така че парите да се изхарчват и да отиват при хората, а ги връща в бюджета. Има ли корупция в тези среди? Тоест парите да отиват при тези, които наистина заслужават, при качествените сценарии, при добрите филми? Ами, за корупция не мога да кажа, но това е специфична сфера, която има много висок елемент на субективност и в оценяването, и в кой какво харесва. Такова е естеството. Аз мисля, че последните години бяха много силни за българското кино. Излязоха много хубави филми, разнообразни филми. Сега с това увеличено финансиране тези филми ще са двойно. Така че, както се казва и не иронизирам тук, най-хубавото предстои, но се надяваме администрацията да започне да работи гладко в името на един спокоен процес, за да може творците и инвеститорите спокойно да си вършат своята работа. Въпросът е доколко най-добрите филми, които заслужават като сценарий, получават финансиране? Ами, филми,
Това е също специфично. В филмовия център не се финансират филми, колкото и да е странно. Там се финансира сценариите, да, и проектите. Филма го виждаме какъв е, година и половина след това, така че кредит на доверие се дава от страна на комисиите за съответния литературен материал, уменията на екипа, който го заявява. Филмите ни не са никакво, ще стават всяка година все по-добри, наистина. Като качество, като тематика. Просто ние сме взискателни като зрители. Трябва. Много ни се иска, да, български филм да спечели голяма награда, например. Искани на голям форум престижен. Да, да. Просто заради това. Искани се много. В този смисъл малко е тъжно за мене. Ние имахме участие в Кан, в една друга програма по един или друг начин, но тази година не знам по какви причини не участваме. Отсъстваме от всички конкурси. Даже нямаме май и такива маркетингови прожекции. Надявам се, пак да кажа, надявам се, че всичко много скоро ще заработи. Парите са осигурени от държавата. Но пък Джони Деп прави голямо завръщане. Джони Деп прави голямо завръщане. Очаквате ли да бъде прият радушно и неговия филм? Неговия филм вече се излъчи. Той откри фестивала, имаше голямата си прожекция и имаше голямото напрежение. Жан Дюбари. Да, дали Деп ще го освиркат или ще го приемат радушно. С големи аплодисменти беше посрещнат на червения килим. Европа е толерантна. Много. Много. Направи ми впечатление нещо в изказването на великия, според мен, Тиери Фремо, дългогодишен артистичен директор на фестивала, изключителна личност, на който журналистите, вашите колеги, се опитаха да му поставят пиперливи въпроси по отношение на това, ама Деп в неговия развод с Ембър Хърст, ма така-така, защо сте го поканили? Той много деликатно и много твърдо направи диверсификацията между твореца и клюките около личността на твореца, като не допусна никакви жълти елементи да участват в разговора за фестивал и за кино. Е. Другият интересен момент е и завръщането на Харисън Форд с петата серия, нали? Да. На Индиана Джонс. Да. Ами това и на мен ми е много любопитно. Чакам с нетърпение. Харисън Форд вече е на възраст. Много ми е любопитно да видим този спектакъл. Филма е 2 часа и половина. Въобще тази година в Кан модата е филмите да са дълги. И на Скорсезе лентата е 4 часа. Точно така. Документален филм на Стив Маккуин, много очакван, за лагерите в Аушвиц, също е 4 часа и половина. Така че да, очакваме Индиана Джонс. Духа той на Индиана Джонс 5. Дали ще видим духа на Джордж Лукас, на Стивън Спилбърг? Аз не мога да се изкажа по този въпрос, защото не съм го гледала. Но предполагам, че целият този франчайз на Индиана Джонс, във всичко постигнато в годините, ще бъде събрано и този ще бъде най-интересният и най-успешният филм. А Скорсезе събира Ди Каприо и Робърт Де Ниро. Да, да. Тук много се говореше за това, че Робърт Де Ниро има дете на 79 години, да, да му е живо и здраво. Стана новината. Ние много се учудихме, българите, в това нещо. Да. За нас това все още е интересна новина. Тя е интересна и по света всички го споменават, но така, да е жив и здрав и той и детето. Убийците на цветната луна е филма на Скорсезе. Да. И за какво говори този филм? Аз не мога да ви кажа в случая за какво говори филма, защото не съм изчела неговото резюме. Очаквам да го гледам в Кан и като се върна с удоволствие ще ви разкажа повече за него, ако имаме тази възможност. Но всеки филм на Скорсезе с неговите титуляри, с които той работи многократно вече, Леонардо Ди Каприо и Робърт Де Ниро като тандем, е изключително очаквано събитие, както за комерциалното кино, така и за хората, които искат да видят най-доброто, на което са способни производителите на филм. Вие кое заглавие сте си отбелязали още да гледате вече там на място? Аз си отбелязах няколко, които сега ще си позволя, направих тук списък да ви кажа, защото ми струва интересно. Отбелязах тези, които световната критика има голям интерес, но не са толкова известни на широката аудитория. Може би би ги очаквала. Едното заглавие е на сенегалката Рамата Тюлеиси. Тя е с първи филм в конкурса на Кан, което е много рядко срещано. И филми се казва Банел и Адама.
Има много големи очаквания към това заглавие, така че чакам да го видя и да видя и като сюжет, и като кино, и като послание, какво ги е впечатлило толкова, за да го сложат в конкурса. Филма за Холокост, драмата «Зона на интерес», който е заснет в Аушвиц от Джонатан Глейзър. Това също би било интересно за гледане. Според мен много. Той не е правил филм от доста време и предполагам, че е насъбрал неща, които иска да сподели. И Златната палма при кого ще отиде, според вас? Прогноза, моля, в края на разговора. Златната палма, според мен, като изключиме играчите, за които нищо не знаем, може би ще отиде при Уес Андерсън. Ще видим прогноза на Жана Караиванова, която утре заминава за Кан. Насладете се на престоя си там. Благодаря Когато ви. Се върнете, ще ни разкажете какво конкретно е постигнато за българското кино там. С удоволствие. Благодаря. Благодаря и аз. Така приключва Добро утро, Европа. Ще се видим утре, точно в 7 от мен и екипа. Хубав и успешен ден.